О, тати, как си? О, Айки, супер! Ела да пиеме ракия, бе, тати. Не искам. Абе, нема не искам. Аз вчера как ти помагах за домашното по математика? Здравейте, избрахте ли си нещо? А да ви попитам, каква е паролата за Wi-Fi-а? Първо трябва да поръчате. Добре. Ей, този бургер изглежда уникално. Един пирен бургер, моля. A few moments later. И биричка и бургер. Супер. Та, каква е паролата за Wi-Fi, викаш? Първо трябва да поръчате слято с малки букви на латиница. Освен, че комбинат... Айки, Кажи ми, тати. с майка ти решихме да купуваме вила и всеки трябва да се откаже от нещо. Аз ще се откажа от пиенето, майка ти от цигарите. Ти какво ще направиш? Освен аз не спра детската градина. Айки! Кажи ми, тати. Абе, едно пиенце ми каза, че си почнал да пушиш. Верно ли е? Май ти пушиш. Щом си говори с пиленца. Юнга! Ай, капитане! Знаеш ли откъде пиратите купуват металната кука, която слагат на липсващата си ръка? Откъде, капитане? Как откъде, бе, Юнга? От магазин втора ръка! Дави ме се! Дави ме се! Дави ме се! Господине, събудете се, сънувате. Винаги съм искал да съм капитан на круизен кораб, но така и не ме взеха. Но пък вие имате възможността да отидете на истински круиз с играта на бурата. Давай! Греби! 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 Давай! Греби! Давай! Греби! Юнга! Айки, Кажи ми, тати. ако още един път ми се оплачат от тебе госпожите в детската, забравяш, че съм ти баща. Добре. Тати, как беше днеска детската градина? Кой си ти? Абе, дедо, какво го заключваш това БМВ, бе? Никой не ги краде тия коли вече, бе. Абе, влизат вътре със серата. Освен, че отговарям кой какво ще получи, аз все още отговарям и за доставките. Бела. Регацо, темпо! Безкомпромисен съм към качеството на храната, дори когато тя пътува към вас. Рагацо, намали малко, ще разсипеме пастата. Качеството на доставката е перфектно. Работата ми и тук е свършена. Продължаваме напред. В погледа ти лава, лава, в месец тича и ме подводява. Тате, Кажи, бе, тати. ще ми купиш ли чипс после? Не. Той е солен. Мани, после ще се припие и сок. Давай, тръгвай. И едно бързо включване от нашите тигри Кей-център. Коги си? Айки, Кажи ми, тати. ти къв мислиш да станеш като пораснеш? Ами къде? Кво? Абе, я ела за малко тук, бе. Не, ти ще ме биеш. Баси. Верно имаш дарба, бе.
Айки, Кажи ми, тати. сега с майка ти ще заключиме малко в спалнята и не ни притеснявай. А шоколад? Какъв шоколад? Чичо Кожо, Перки ми дава шоколад, когато се заключва с мама. На Иванчо! Ало! Тате! Кажи бе, тати. Иска да ми купиш колело? Нямаме пари сега за такива неща. Тогава ще кажа на мама. Какво ще й кажеш? Се беше пише сетката Мими. Добре, че си имам банка в джоба с новото приложение на TBI Bank. Хитрец малък, давай да тръгваме. Тате! Кажи